Казвам се Явор Великов, роден съм в Русе. Ивайло Тончев и съм от Русе. От Русе. Аз се казвам Ренета Радостинова Дилгерова и съм родена в град. Казвам се Николай Пергозлев, редник от запаса. Ефрейтор, извинявам се. Роден съм в Русе. Само? Да. Име и родно място? Калян. Роден в Генерал Тошево, Толбукенско. Цветелина, родена съм. Анатолий Христов се казвам. Роден съм в Русе, тук живея, ходил съм и в чужбина, но тук ми най-харесва. Слава Генова, родена съм. Ивайло Михайлов се казвам, роден съм в град Русе. Какво се учила преди да бъдеш приета по умишлен дизайн? Учих в европейските езици, 3 езика съм учила и всякакви други неща. Техникум по дърводелие, вътрешна архитектура. Архитектура и строителство. Европейско, как се казва, руската гимназия. Учиш за европейски езици. Английска гимназия. Художествена паралелка в Толбукен. Какво се учи преди да бъдеш приета по умишлен дизайн? Учих в техникум по индустриална химия, икономика. Гимназия с рисуване графика. Ами средно образование завърших техникума по електротехника. Не много доволен останах, но съм пренасочил към това, което наистина искам. Езикова гимназия, английски, немски, най-вече не. Учих в облеклото. Какво ти дава специалността? Интересни работи научавам. Всъщност вече работя, имам си фирма и ми дава специалността, така ми даде доста, как да кажа, най-приятното хоби, което съм си представил, че мога да имам. Всъщност работа ми е хоби. И поне се изява творческа насока. Добра гледна точка за живота, бих казал. Камерата ми дава. Много приятели ми дали. Върху какво Насока в работиш в живота. момента? Чакай, специалността ни дава само едно нещо. Насока в живота. Беше малко... Намерих си място, което мога да кажа. Какво ти дава специалността? Ами, специалността ми дава въображение, дава ми да мисля творчески и всякакви неща, с които може да си помислите. Нови познания в сферата на рисуването, в сферата на дизайна и лично усъвършенстване в тази област. Ами, какво ми дава? Просто като дойдох тук, разбрах, че не съм свеска. Да, чаката ми хареса. Специалността ми дава всичко, което се нуждае преди това, което съм искал. Ами положителни емоции, запознанства, развитие. Специалността ми дава способността да се развия по-напред в нещата, които харесвам. Сега върху какво работиш? Дипломната си работа. Това, което казах, с брат ми има фирма и му помагам на него, занимава се с интериорен дизайн. Себе си. Съвършенствам се. И аз това бих казала. Какво работите в момента? Като проект или по принцип? По принцип. По принцип. По принцип работя ритейл дизайн. Повече лични проекти и някакви. Върху дипломната си работа, върху какво друго? Четвърти курс съм. Дипломен проект за степен бакалавър с известно закъснение. Върху какво работиш в момента? В момента точно работя върху курсовите си работи и мислям за дипломна работа проект. Ами, започвам дипломната работа, довършвам и някои курсови задачи, сайт, личен сайт. Върху съвършенстването на тези неща, които харесвам. Интересно, може... Желая само да почти по-интересна работа, ако се измисля. Ами, едно изречение, даже ще бъде една дума, не дума, няколко думи. Изключително професионална катедра, това мога да кажа само. Шантово място! Едно изречение за катедра по умишлен дизайн. Много изключително интересна специалност, може би една от най-интересните в целия университет. Като разбира се имаме някои критики, които се отнасят до, според мен, лично мое мнение, при осмислене на учебния план. Едно изречение за катедра по умишлен дизайн. Весели хора с бъдеще. Всеки, който искаш, ще успее. Не може да се опише. Просто трябва да дойдете да видите. Благодаря. Все хубави. Ами, с едно
едно изречение почти нищо не може да се каже, защото тук много неща могат да се научат. Много ценна информация може да се почерпи. Това е. Хубава работа. Благодаря. Пространство, в което може да се развиваш за бъдеще колкото си искаш. Мерси. Може да не съм се изразила много правилно, но какво направя? Едно изречение за Катерина. Добре. Айде, стига